Не пак по дяволите. Хайде, давай. Давай. Най-после. Рой Дюпюи, Анемона, Луси Лорие и Мишел Мюлер. Това не съм аз. Това е друг. Участват още Алан Шърман, Люк Мервил и със специалното участие на Каролин Нерон и Бенуа Брие в ролята на Мишел Вандерлоо. Оператор Ерик Моние. Сложи маската, сложи ръкавиците, излез от бричката. Той за идиот ли ме мисли? Добре. Музика Дейв Гейл и Анди Буш. Мамка. За Бога. Под дяволите. Мамка му. Мамка му. Под дяволите. Под дяволите. Боже! Вау! Леле! Сценарий Луис Фуртадо. Тук няма нищо. Само буклуци. Мебели, Боб. Боб, аз съм. Намери ли мястото? Къщата е празна. Миналата седмица беше пълна със стока. Може, но сега няма нищо. Само някакви буклуци. Какви по-точно? Ножове, вилици, Добре. часовник, няколко кружки. Така ли, от колко вата? Колко вата? На кого му пука по дяволите? Успокой се за Бога. Без мен не си изтрува. Миналата седмица беше фрашкано със стока. Глупак. Така и така съм тук. Виж колко е сладък. Питай го колко иска. Колко искаш? $10 и е твое. Не струва повече от 2. Добре, 2,50 и имаме сделка. Гаражна разпродажба ли правиш, Венсон? Кисел ли си, Гидоне? Вземи си бира. Не преди плодне, мамче. Носил съм го само веднъж, госпожо. Хайде, Мишел. Искам да спреш с тези глупости. Не виждаш ли, че в това няма пари? Ей, това не са ръка си. Подяволите. Размърдай си задника, моля те. Период на лош късмет това е. Имам нужда от голям удар. Само един. Откакто обра банкомата, постоянно те преследва лош късмет.
Ти и блестящите ти идеи. Получих 2 години за това. Трябваше да съм там с теб, човече. Ти си истински брат. Не ме предаде на ченгетата, няма да забравя какво направи. Никога. Ей, престани! Купи нещо или изчезвай. Какви хора само. Пипат всичко и не купуват нищо. Добре. Аз трябва да тръгвам. Чули какво се е случило на Боб? Не, какво? Момчетата от Марсилия са го клъцнали. Улица Марсилия? Не. Град Марсилия във Франция. 2 истински психопати, човече. Карло и шибаното му приятелче Мариус. Карло и Мариус? Не знам кой е Карло, но Мариус е пълна от качалка, човече. Хвърляч на ножове. Викат му шиш кебаб. И Боб се е забъркал с тях? Търсят картина, която той бил откраднал. Скъпа ли? Картината? Не. Бездарна е, но в нея били скрити много мангизи. Колко много? 250 000 долара. Каква е тази картина? Някакъв клоун. Трябва да тръгвам, човече. Клоун? Не може да бъде. Защо? Да не съм убил някого? Аз съм просто битов крадец, който се опитва да живее честно. Внимавай, нещастник. Ако мръднеш, ще разполвявам. Разбрали? Кой си ти? Какво искаш? Сега ние задаваме въпросите. Затваряй си човката. И си размърдай задника. Смъквай панталоните, да ти филетирам скалопините. Много се радвам да се запознаем, Венсан Пепиньо. Седни, трябва да си побъбрим. Прави каквото ти казва. Дай почивка на задника си. Сядай. Работата ни е трудна, може да стане грешка. Изглежда аз и ти имаме малък проблем. Когато някой открадне нещо мое, откачам. За какво говорите? Дамата се опитва да ти обясни, че си бил голям глупак да вземеш нещо, което очевидно не е твое. Аз ли? Съжалявам, не знаех. Трябва да е станала грешка. Ако започнем да се крадем един друг повече, никой няма да бъде в безопасност. Точно така. Затова трябва да използваме главите си, преди да направим някоя глупост. Така е, права сте. Шефке, да го направи ли сега? Да му обеля мушмулите. Кажете ми само, как ме открихте? Много лесно. Ето, виж. Сложи маската, сложи ръкавиците, слез от бричката. Подпис Боб. Отбихме се да видим идиотският ти приятел Боб. Устроихме му малко парти. Взел парите от клоуна. Ние пък му взехме данък дреболии. Чаткаш ли? Виж, настояваше да ти изпрати малък сувенир. Мили Боже! Внимавай! Тези бижута са безценни. Сега, твоят приятел е сопрано. Кълна се, не знаех. Може би не знаеш нищо. Каквото било, било. При условие, че си получа парите обратно. Плати си и ще забравим. Продадох картината на гаражна разпродажба, кълна се. Какво? Гаражна разпродажба. Продаваш гаражи? Не точно. Продавам боклуци, намерени по гаражите. Просто продажба. Да, точно така. Шефке, бушоните му изгърмях. Нещастник. Свали си панталона или аз ще го направя. Или искаш да те превърна в малко момиченце. Добре, ще ви дам парите. Това е, дай си ми моето и по-бързо. Те са в онази кутия там. Там в кутията. Там са. Бързо в колата.
Аз от тук, ти от там. Моля те, Господи, ако се измъкна от тук с непокътнати топки, обещавам да не крада никога повече. Моля те. Провери там. Извинете за притеснението. Да сте виждали да пропълзява от тук един гаден негодник с дълга коса, който бяга като дявол от тамян. Отче, той превърна живота ми в ад. Трябва да го довърша. Или той ще ме довърши. Аз съм ангелът в случая. Извинете го, отче. Иска само да знае дали не сте видели да притичва един долен тип с дълга коса. Забравете. Извинете ни, отче. Тръгване си. Хайде. Ще видиш, че скоро ще го докопаме. Ще се помоля за това на Дева Мария. Направи го. Отче, мислех, че сте излезли. Какво? Чудесно, защото трябва да говоря с вас. Наистина е важно. Бих искал, но бързам. Може би някой друг път. Не, трябва да се изповядам по дяволите. Съжалявам, исках да кажа кълна се. Добре. Синко, имаш ли кола? Кола? Да, ей там е. Чудесно, дай ми ключовете. Защо? За добро дело. Не ми харесва много. Не си давам колата дори на жена си. Да, но сега наистина ще трябва. Хей, остави ме! Ей, чакай малко! Чакай! Ще ми дадеш ли проклетите ключове? По дяволите! Боли ме! Крадец! Сбиване на улицата, ще ги проверим. Лудо копеле! Спрете, казах. Ей, Фабиан, това е Клод. До колата! Добре ли си, Клод? Стига си се въртял. Защо правиш това? Арестуван си. Нищо не съм направил. Отчето се опита да ми открадне ключовете от колата. За твое сведение това отче е Ченге. Добре ли си, Клод? Да, а ти? Да. Да арестуваме ли този червей? Не, пуснете го. Да приемем, че е предупреден. Късметлия си. Клод има голямо сърце. Вземи. Добре, изчезвай. Да, изчезвай, хайде. Невероятно. Какъв човек съм? Да, бе. Защо си облечен така? Да не си под прикритие. Да. Мислех, че си на почивка в Куба. Бях. И се върнах. Каза ли на Леваск? Нямаше начин. Под прикритие съм. Добре, връщаме се в участъка. Той иска да ти покаже нещо. Наистина бих искал, но имам работа. Не, хайде, само за минутка. Наистина ще се радва да те види. Хайде. Да вървим. Трябва да видиш това. Да вървим, старче. Шефе, вижте кого намерихме в църквата. Я виж ти кой бил тук. Защо си облечен така?
Работи под прикритие. Разбрах. Искаш да откриеш виновника за Ив. Точно така. За Ив. Казахме му, че ще му покажеш нещо. О, да. Добре. Значи, се оправиш, а? Познавате ме? Виж, какво направих за Ив. Реших, че това ще ни мотивира да хванем копелето, което уби твоя партньор. Със сигурност. Да не си настинал. Не, защо? Гласът ти звучи странно. Трябва да съм пипнал вирус в Куба. Нещо такова. Не ми говори. Половината ми хора са болни от грип. Слушай, неприятно ми е да го кажа, но можеш ли да дойдеш на работа утре? Не мисля, че идеята е добра. Знам, че още си в отпуск. Остава ти поне една седмица, но съм закъсал с персонала. Не ми отговаряй сега. Може и утре. Наистина бих искал да помогна, но... Чудесно. Добре тогава. Ще се видим утре. Фабиен, ще го закарате ли? Да, на шефе. Не, няма нужда. Сам ще се прибера. Няма проблем. Ще ни отнеме само 5 минути, хайде. Добре. Благодаря. Това е истинско ченге. Благодаря. Няма защо. Ей, Клод, може ли да се кача? Трябва да пусна една вода. Задръж малко. Мисля, че съм си забравила ключовете. Съжалявам. Просто звънни на портиера. Хайде. Ало, Клод е. кой Клод? Клод, наемателят. Клод Лоре, забравил си е ключовете. Добре, слизам. Побързай, нещастник, или ще подмокри муравата. Не бяхте ли на почивка? Ами, върнах се. И ключовете вътре. Не, мисля, че съм ги загубил. Ето, направете си друг, но не забравяйте да ми го върнете. Няма проблем. Ще се видим по-късно. Я виж ти. Въпрос на класа. Наистина, като две капки вода. Невероятно. Да, знам. Истински близнаци, човече. Да, знам. Може да сте братя. Всички имаме двойник някъде. Изглежда съм открил моя. Ченге в Монреал. Ако Карлота и Марио сте хванат, си мъртъв, знаеш. Този психар ще те кълца като пушено месо. Докато умреш. Или докато не извадя 250 000 долара. Виж какво можеш да си купиш с полицейска заплата. И няма достатъчно за 250 бона. Я чакай малко. Може да изкараш пари като ченге. Какво искаш да кажеш? Венсан, помисли малко. Мисли, Венсан, мисли. Каза, че си помолил Бог да ти помогне. Той ти помогна, виж. Погледни. Бог в своята велика мъдрост
С неговата неземна сила е погледнал към теб, Венсан, и е видял трите ти същности. Неудачник, крадец на дребно. Ей, успокой се. Ето защо той е поискал да ти даде шанс. Ето защо той те е направил ченге, човече. Искал е да ти покаже върховното си състрадание, като ти даде власт да крадеш. Съвсем си откачил. Ти си последният, който ще ми изнася проповеди. Стига де, аз съм доста религиозен. Ти нарушаваш поне 5 заповеди на ден, най-малко. Просто не съм фанатик, това е. Лоре се връща след седмица. Времето не е достатъчно, за да набавя парите. Може, но Карлота и Марио са наоколо. И когато те открият, ще ти резнат топките. Човече. Кръц, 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 кръц. Да, кръц. Мариус, запознай се с инспектор Грин. Приятно ми е. Много надежден човек. Значи ти си шиш кебаб, а? Мислиш, че е смешно ли? Какво ти става? Не харесваш ли физиономията ми? Боже мой, успокой се. Не я харесваш? Какво ти става? Кажи де. Остави го. Казах ли ти, че изглеждаш тъпо? Хей, Карло, какъв език говори твоя палячо? Португалски или китайски? Португалски. Кой е този нахален задник? Внимавай, ще ти изтръгна топките. Споко. Инспектор Грин е нашият човек вътре. Добре, мистър Голяма клечка. Какво стана с онова ченге, което щеше да ви издаде? Миналата седмица реших проблема. Обясни ми как твоят тив се промъкна в нашия бизнес. А ти, Карло, появяваш се тук и някой отмъква 250 хиляди долара в картина клоун. Обясни ми. Ах, как не те харесвам. Ама никак не те харесвам. Никак. Нито пък аз. Добре, момичета, успокойте се. Ще се погрижим за клоуна. Чух за удара с наркотици. 10 килограма. В управлението са на сигурно. Колко струват? На улицата 4 милиона. Ти колко искаш? Половин милион. Половин милион. Казах ли ти, че си грозен кучесин? Глупости. Млъквай. Добре, имаме сделка. Готов съм. По-добре ли си? Не съм се чувствал по-добре. Чудесно. Между другото, не се разстройвай. Но бих искал да си в екип с Померло, само докато Гастон се пребори с грипа. Няма проблем. Това не те ли притеснява? Не, защо? Трябва ли? По принцип не. Харесвам новият ти начин на мислене. Померло! Клод, кажи здрасти на новия си партньор. Здрасти. Приятно ми е. Много ми е приятно. Много съжалявам за Ив. Кой? Партньорът ти. О, Ив, да. Да, кофти късмета. Чувствам се ужасно. Какво искаш? Когато на някой му е писано да умре, умира. Защо прие да работиш с мен? Не знам. Защо не? Мислех, че мразиш да работиш с жени. Аз ли съм казал това? Да, помня много добре, когато започнах работа в полицията. Беше защото момичетата в униформа всички са кучки. Искам да кажа полицайките, които познавах преди да срещна теб. Но с теб няма проблем. Знаеш какво искам да кажа? И защо няма проблем? Няма. Какво правиш? Под дяволите. Заключена е. Добре ли си? Да. Стрес от връщането, предполагам. Между другото, татко те поздравява. Поздрави го и ти. Как е той? Добре, добре.
Следващата година се пенсионира. Купи си апартамент във Флорида. Няма търпение. Мислиш ли понякога за пенсиониране? Всеки ден. Но не мога да си го позволя. Първо имам нужда от голям удар. Какъв? Фондовата борса? Не на фондовете. Истински имот? Не, Инвестиционни фондове? не. Твърде скучно е. Просто голяма сделка. Получаваш нещо безплатно и после го продаваш за много пари. Това е голям удар. Това, както виждаш, е голям калибър. Може да изстрелва до 10 куршума. Намирам го за много изискан. Ето, погледни. Прекалено голям е за мен. Имаш ли нещо по-малко? 6 изстрела са достатъчни. Имам точно каквото ти трябва, Карло. Виж, малка астра със седефена дръжка. Прилича на пепелника в салона. Шефке, като на Ма Далтън. Не, изобщо не. Но от друга страна, Мата Хари е използвала същия. Много ти подхожда. Колко е сладък като теб. Имаш ли ножове? Пълен съм с чудеса. Погледни това, приятелю. Японски. Танто 6 инча. Чудесен баланс, идеален за проникване в плът. Сприло, започваш да го възбуждаш. Шефке, този за харакири. Определено. Това е изкуството на церемонията. Се правиш разрез тук. Голям разрез. Измъкваш вътрешностите без да пророниш и сълза. Аз не мога да плача. Не трябва да плачеш. Аз не плача. Сигурен ли си? Дръпни се. Успокой се, Мариус. Може ли да има златно покритие? Да, разбира се. Хайде. Извинявай, Мариус. Трябва да тръгвам, но ще оставя няколко мостри, за да ги разгледаш. Искаш ли? Може ли да са около 10? Може ли? 10? Мариус, Трябва пак да се видим. Често ходя на сауна в центъра. Така ли? Да, познаваш ли центъра? Обичам да ходя в блатото. Да, ще донеса необходимото. Ще дойдеш ли утре? По-лесно ще продам буклуците двойно, отколкото да изкарам пари с работа. Имам партньор. Продавате вещите си. Да, няма свободно място. Май всичките ви мебели са тук. Реших да премебелирам в японски стил. Искам апартаментът ми да изглежда по-зен. Зен. Мебелите задръстват пространството. Зен. Ако си харесате нещо, не се притеснявайте. Ще ви дам добра цена. Благодаря, може би по-късно. Ще се видим. Зен. Ще се видим, Зен. Веселяк. Както казах, трябва да използваш значката си като кредитна карта без лимит. Какво имаш предвид? Говоря за пари за защита, човече. Изнудване. Ами откъде да започна? Имаш ли молив? Добре ми стои, а? Стоката е добра, човече. Ей, вие изчезвайте. Добре. Ей, остави го. Какво обичате? Зависи от това, което ще ми кажеш. Мисля, че има грешка. Така ли мислиш? Любопитен съм да разбера колко крадени вещи има тук. По-добре говорете с инспектор Грин. Защото плащаш на Грин? Да, всеки месец. От сега нататък ще плащаш на мен. Аз съм новият ти закрилник. Добре. Ето, 500. Да станат 1000. 1000. Ти да не си луд, никога не съм плащал толкова. Ами ако те арестувам и затвориш магазина за няколко дни? Добре, 1000. Господи, не искам да си имам проблеми. Не се тревожи за това, с мен това е абсолютно гарантирано. Верни ли са? Да. Какво проклятие. Приятен ден. Да.
Масажните ми салони са празни. Трябва да се направи нещо. Джамал е прав. Това ченге си търси белят. Момичетата не са внасяли никакви пари. Затова си виновен ти, шибан французин. Ти да не се шегуваш. Буклук такъв. Дявол да те вземе. Прибери го. Или ще ти отвинтя главата. Искаш ли да го опиташ, дребосък? Господа! Оставе. Господа! Поведението ви не отговаря на представите ми за добри маниери и професионална етика. Ще преведа. Стига глупости, кретени такива. Грин, Какво? трябваше да държиш полицията далеч от задниците ни. Това ченге ни скубе всички. Не знам кой е. Казва се Клод Лоре. Лоре? Но това е едно от най-честните ченгета в града. И какво от това? Реши проблема. Ясно? Ясно ли е или напротив? Няма как да е по-ясно. Благодаря. Извинявай, Ей, Лоре, трябва да си поговорим малко. докато пикая, Първо, радвам се, че си решил да бръкнеш в кацата с меда. Не е моя работа, ако си решил да оскубаш някой. Но не пипай моите хора. твоите хора? Да. Джо, момчето със заложната къща. Ким, лихвария. Сводника Фабио. Рок, търговеца. И моя приятел Джамал с масажните салони. Значи ти си Грин. Не се бавай с мен, Лоре. Не харесвам хората, които си пъхат носа навсякъде. Като Ив. Непрекъснато се бъркаше. Добре, разбрахте. Надявам се. Ако ли не, ще ти откъсна лешниците. Какво? Топките. Ей, Лоре, побързай, от 10 минути те чакам. Това с топките да не е някаква мания. Задник. Какво искаше Грин от теб? Да му служа с грабена си. Защо? Просто любопитство. Не сте приятели, нали? Не, защо питаш? Вътрешният отдел от години се опитва да го закове за корупция. Сигурно си наясно. Да. 53-4, въоръжен обир, улица Хочелага. За подозренията въоръжен с пистолет, носи ски маска и кара скейтборд. Ски маска? При 30 градуса? Да, можеше да използва черепогашник. Идиот. 53-4, тръгваме. Ей, дай да я заобиколим. Няма ли да тръгнеш след него? Може да не търсим него. Виждаш ли друг с маска и на скейтборд? Не. Ще блокирам другата страна. Заподозреният се движи на север. Спри, полиция! По дяволите, как се вади това нещо? Дай това! Да! Мамка му, съсипа ми боята. Пусни ме. Утре ще дойда и ще ти платя. Кажи му да ме пусне. Кажи му. Всичко е наред. Аз ще се погрижа. Аз го поемам. Можете да се прибирате. Аз го поемам. Изчезвай, дебелак. До стената. Добре. Ей! Беше страхотен удар. Сигурно си бил хокеист. Никога не съм карал кънки. А ти, не искам да те арестувам. Мога да бутна малко, ако ме разбираш. Колко искаш? Колко имаш? 400. Ето, вземи. Ето, Какво е това? парите, които поиска. Видя ли това? Опитва се да ме подкупи. Дай ми това. Имаш късмет, че съм в добро настроение. Той ми каза да му ги дам. Да, успокой се. Хайде, пуснете ме.
У дома имам повече. Нищо няма да кажа. Гроб съм. Малка ваканция ще ти дойде. Добре. О, Боже. Забрави. Клод, направи доклада. Трябва да говоря с шефа. Предпочитам ти да го направиш. Защо? Не съм ти секретарка. Ама, че шовинист. Мислиш, че само за това ме бива? Да пише доклади и да правя кафе? Не съм го казал. Никога не съм го казал. Тогава защо не го направиш сам? Може, няма проблем. Просто откачам до този негодник. Отвратителен куче син! Когато помисля, че убиецът на Ив е още на улицата, боя се, че ще превърте и ще му избие зъбите. Задник такъв. Стига вече. Успокойте се. Кажете му да спре. Ще ви съда за полицейско насилие. Млъкни! Става ли? Всичко е наред. Аз ще направя доклада. Ти си почини. Отпусни се. Хайде. Чуваш ли? Благодаря. Много ти благодаря. Луси, харесва ли ти да работиш с Клод? Различно е. Не съм изненадан. Клод винаги е бил различен. Но след смъртта на Ив забелязвам някои промени. Искам да знам всичко странно, което става. Това може да са признаци за прегаряне на бушоните. Спри, полиция! 35, 36, 37. Мамка му. 17 252 и 37 цента. Ти какво очакваше? Някои са по-зле от мен. Започвам да ги съжалявам. Ще трябва да измислим нещо друго. Трябва да решим. Какво? Няма ли да отвориш? Да, но трябва да е за Клод. Дори не би трябвало да е тук. Скри се в спалнята. Здравейте, госпожице. Това е моето извинение. А това е моята прошка. Дори не помня за какво се скарахме. Нямам представа. Бяхме двойка глупаци, а? О, не, аз бях глупакът. Да, истински глупак. Къде са ти мебелите? Разкарай ги. Когато ме остави, откачих. О, да. Да. Какво има? Май звъни клетъчния телефон. Сега се връщам. Побързай. Какво стана? Гаджето на Клод бива си е, но не знам какво да правя. Изчука я. Какъв е проблемът? С Клод може да изглеждаме еднакво, но може физически да не сме еднакви навсякъде, разбираш ли? Мамка му много си тъп. Просто загаси лампата. Идиот! Човекът може да е надарен като кон. Тогава ти загаси лампата, аз ще те заместя после. Много ти благодаря. Не е лошо да започнеш да мислиш. Добре, чакай. Просто и кажи, че тази вечер си заед и че ще се забавлявате малко по-късно. Някой друг път. Заед. Забавление. По-късно. Става. Леле. Не, не го прави. Някакъв проблем? Да. Може да се каже. Току-що говорих с шефа.
Каза да тръгвам, извънреден случай. Какъв извънреден случай? Нещо свързано с заложници. Но не ми каза подробности. Спомних си защо се скарахме. Така ли? Работата ти винаги е на първо място. О, не. Не е така. Ти просто не можеш да разбереш какво е да си ченге. Нали? Какво? Аз съм ченге. Всички това повтарят. Не приемай жената на сериозно. Това е. Не, не е така. Просто когато си под напрежение, може би е малко повече. Виж. Просто се изпусна. Това наистина е краят. Благодаря. Ей, Да. познах ви. Вие сте сестрата на Клод. Добра памет. Не мога да повярвам, че ме помните. Толкова отдавна не съм идвала. Работите като модел, нали? Точно така. Работя в Париж. Върнах се да помогна на брат ми. Ужасно е да загубиш партньора си. В емоционален план. Той у дома ли е? Така мисля. Влизайте. Благодаря, готин. Тя ме нарече готин. Кой е? Лоренс. Колко гаджета има този човек? Изненада. Я виж, радвам се да те видя. И аз. Толкова се радвам. Да, Почти година. Можеш ли да си представиш? сигурно ли си? Да. Нещо е променено тук. Малко. О, Клод. Наистина съжалявам за Ив. Цялата история е ужасна. Никога няма да го преодолее. Изглеждаш много добре. Така ли? Отслабнал си малко. Няколко килограма. Изглеждаш страхотно. Харесва ми. Какви мускули. И ти си в добра форма. Чувствам се добре. Ще ми дадеш ли минутка? Да. Няма да се бавя. Още една от мацките на Клод. Господи, просто я разкарай, човече. Но този път прекалено красива. Няма да мога да се контролирам. Това е сигурно. Измъкни се. Не е моментът да проваляш прикритието си. Мисли за мангизите. Ченге, пари. Човече. Пари, пари, пари. Точно така. Мисли си какво ще направят Карлота и Мариус с топките ти, ако те хванат. Клъц, клъц. Да, топките ми. Топки. Да. Топки. Топки. Мисля за топки. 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 Мамка му. Какво правиш? Не си в настроение ли? Какво? Боже, казаха ми, че си изперкал, но да налиташ на собствената си сестра. Всичко си има граници. Имаш нужда от помощ, Клод. Сериозна помощ. Сестра. Предсака се, човече. Собствената ти сестра. Не, не моята сестра, неговата. Трябва да си наистина отчаян, човече. Мамка му. Изглеждаше навита. Да идем на кино до вечера. Нещо като среща? Нещо такова, да. Слушай, Клод. Готин си. Но не искам да излизам с колега. Разбирам. Беше просто опитане. Не е голяма работа. 53-4, насочете се към Нотърдам, 7621 за 612. Какво е 6-12? Опит за самоубийство. А, да, 6-12. Опит за самоубийство. О, Боже. Как ще се справим с това? Качи се и говори с него, докато дойде психологът. Защо аз? Ти си специалист, нали? Аз ще се погрижа за зяпачите.
Отдръпнете се, моля. Назад. Казах да се отдръпнете. Хайде. Научи ме какво да правя, Боже. Пак ли ви? Някога отказвате ли се? Махай се оттам и влизай вътре. Прилушава ми само като гледам. Ще скоча. Не се опитвайте да ме спрете. Не бих спасил човек, когато харесвам, камо ли загубеняк като теб. Изгубих дома си. Жена ми избяга с брокера. Не може да бъде. Нямам нищо. Нито пари, нито работа. Трябва да имаш нещо. Само това, което е в портфейла ми. Колко е? Около $100. Имаш ли кредитна карта? Разбира се. Знаеш ли пин-кода? Разбира се. Какъв е? 1-1-1-3. Защо? Може би е по-добре да ми дадеш портфела си преди да скочиш, за да те идентифицираме. Защото след като се разплюкаш на тротуара, никой няма да може да те разпознае. Скачай! Скачай! Знам какво правите. Това е антипсихология. Отнасяте се с мен като със задник, за да ме предизвикате. Ако ти мислиш, че живота ти не струва нищо, колко ли ще струва за мен? Аз съм човешко същество. Егоистично копале. Не обиждай или ще те бутна долу. Виж, ако мислиш, че си загубеняк, който не става за нищо, няма да споря. Само ми дай портфела си. Не съм загубеняк. И имам приятели. Имам и куче. Базил. На много хора им пука за мен. Много хора имат нужда от мен. Така да знаете. Няма да скоча. Благодаря, За какво? че ме не кара да видя, че има хора, които ме обичат и колко ще страдат, ако се самоубие. Не ме пускай! Моля те! Дръж се, по дяволите! Не кълни! Съжалявам. Как се казваш? Какво? Името ти, за да помоля Господ да ме спаси. Кажи го. Казвам се Венсан. Венсан Папиньо. Благодаря. Благодаря, Венсан. Благодаря. Забрави. Няма проблем. Браво, Клод. Знаеш как да оправиш нещата. Благодаря. Поздравления, Клод. Дяволски добра работа. Нищо особено. Хей, Клод, здравей. Здрасти. Виж кого задържахме. От 6 месеца го следим. Така ли? Хванахме го с $100 000 и кока достатъчно да залее Монреала. Пистолетът го свързва с 2 убийства. Не е зле. Никак даже. Ей, Пол, по-добре иди в болницата. Жена ти ражда. Какъв ден, човече. Ти го каза. Ей, Клод, този, когато спаси днес, защо те нарече Венсан? Нарекал ме Венсан. Може би благодари на Свети Венсан. Трябва да бъдем внимателни с такива хора. Да. Сигурно умираш от жажда след такъв подвиг. Искаш ли едно питие? Аз плащам. Бих искал, но... Едно питие. Само едно. Добре, Ще се преоблека. добре. Защо реши да станеш ченге? Очевидно е. Знаеш, цялото ми семейство е в полицията. Познаваш брат ми, освен това баща ми. Това ми е в кръвта. Надушвам мошенника от километър.
Можела си да откажеш, да станеш Какво? Щеше да каже секретарка? Не. Щеше да каже секретарка, знам. Добре. Ти си невероятен. Добре, съжалявам. Щях да кажа секретарка. Човек като теб не се променя лесно, нали? Дай ми малко време. Може да те изненадам. Така ли? А ти? Защо си станал ченге? Стана инцидентно. В инцидент. Дълга история. Когато бях малък, майка ми умря и бях осиновен. Виж, имам само тази снимка. Не случих на семейство. Изпратиха ме в интернат. Интернат? По дяволите. Сигурно е било тежко. Понякога. Това е добър начин да пораснеш. Никога не съм губил битка. Непрекъснато си имах неприятности с ченгетата. Знаеш как е? Обикновено движех с банда панкари. Дори работех като момче за доставки преди един от тях. Казваше се Аслин. Както и да е. Тогава разбрах, че имам два избора. Да прекарам остатъка от живота си като престъпник, като повечето мои приятели, или да се промени. Радвам се, че си на наша страна, Клод. Вземи. Красива е, нали? Много. От дяволите. Спри колата. Аслин! Под дяволите! Стой тук, ще се погрижа. Ей, Аслин! Окей, 10:07 на 55:00 улица Сент Чарлз. Какво правят тук, по дяволите? Аз не съм ченге. Няма да ме убият заради тези глупости. Не мърдай! Казах, не мърдай! Мъртъв ли е? Не съм мъртъв. Не знам какво да кажа. Спаси ми живот. Не бях стреляла по човек до сега. Така ли? Не мога да спра да треперя. По-добре аз да карам. Да. Много красиви цветя. Орхидеи. Отглеждам ги като хоби. Помага ми да се отпусна. Дължа ти извинение. Защо? Имах погрешно мнение за теб. Не си такъв, за какъвто те смятах. Както и да е. Радвам се, че съм тук с теб. Това е всичко.
Радвам се. Благодаря. Благодаря. Няма защо. $20 към 1, че ще му обръсна мишниците. Дигам залога на $60. Да. Не се разбираме, Грин. Аслин, току-що закопчах Аслин. Мислех, че ще се погрижиш за Лоре. Направи го. Каза, че няма да се бърка. Не ме прави на идиот. Обясни ми защо още ми припикава моравата. Кълна се, нямам нищо общо. Да! Да. Перуката, закови му перуката. $50, ако го направиш. Добре. Ще се върна и ще говоря с него. Добре. По-добре му дай еднопосочен билет за дълго пътуване. Добре. Жалко. Да започнем от начало. Радвам се, че реши да останеш с нощи. Присъствието ти ме успокоява. Трябва да ти кажа нещо. Да. Винс, обажда се Господ. Какво има? Може да си спокоен. Имам решение за всичките ти проблеми. Но трябва да те видя. Добре, след 20 минути в участък. В участъка ти луд ли си? Какво си пушил, бе, човек? Винс? Трябва да вървя. Тръгваш ли? Да. Изникна нещо. Какво? Нещо около Ив. Винсан Папиньо? Мамкам, да не откачи. Нямаше ли по-подходящо място? Защо? Какъв е проблема? Здравей, Клод. Здравейте, момчета. Пол, как е бебето? Супер, ще ти покажа снимки, прилича на мен. До после. Донеси цигари. Не забравяй кой си, човече. Не позволявай униформата да ти замъгли мозъка. Каза, че имаш нещо, което ще реши проблемите ми. Какво е? Само чуй това. Обади ми се едно приятелче. Работи с един от Марсилия. Каза, че Карлота помолила големия бос във Франция да й изпрати $500 000 кеш. $500 000? Знаеш ли за пратката екстази, която беше заловена от ченгетата миналата седмица? Мисля, че тези пари са за това. Изглежда, плащат на ченге под масата. Корумпирано ченге. Не може да се вярва на никого, а? И какво ме засяга това? Ще ги откраднем. Наркотиците? Не, човече, парите. Просто така? Аз съм сериозен. Сделката ще стане след час. Идваш ли с мен или не? Качвай се. Сигурен ли си, че няма да ни видят? Разбира се, че няма. Спокойно. Лесно е като 2 и 2, 4. Влизам, правя смяната и изчезвам. Наведи се. Мамка му ченгета. Ма имаме проблем. Не се дръж като дете.
Проблем ли е, господин полицай? Да, минахте на червено. Или ме взема за идиот, или за габарк. Какво? Тук няма светофар, господин полицай. Как тогава да мина на червено? Излезте от колата, моля. Пили ли сте? Толкова ми е пресъхнала устата, че мога да пикая прах. Вървете по права линия. Крак зад крак. Не съм пил нито капка, само малко свеж въздух. Може да го обсъдим в участъка. Хайде, върви. Веднъж да те оставя да караш. Този направо ме побърква. У дома няма такива неща. Какво говориш? Нищо не мога да разбера. Върви малко по-бързо. По-бързо. Давай, давай, давай. Вие сте замаян, господине. Глупак такъв. Ти ме спъна. Тапак. Ако беше трезвен, щеше да видиш кръка ми. Застани там. Какво? С лице към вана, ръцете горе. Не мърдай. Излезте от колата, моля. Какво става? Приятелят ви е абсолютно наквасен. Насам. Заемете същата позиция, ако обичате. Разтворете. Така. По-широко. Малко по-широко. По-широко. Така. Почти успяхте. Така е добре. Съжалявам. Какво имаме тук? Я да видим. Какво е това? Така, какъв е този нож? Добре. Не убивай никого, освен ако не е необходимо. Ясно ли? Ето. Приятен ден. Бай, господин полицай. Беше готин, но ми напомня на някого. Никога не забравям физиономии. Това не е Клод. Това е Венсан Папиньо. Не. Големи глупаци сме, нали? Не може да бъде. Новото кече ми харесва. Знаеш ли, ще изглеждаш секси, когато увиснеш. Къде си скрил бомбоните? Какво? Дрогата, къде е? Първо парите. Какво е това? На идиот ли ме правите? Мариус, какво си направил? Шефке, не знам какво да кажа, нямам представа. Не съм изпускал куфарчето от поглед и за секунда. Освен когато ченгето ни спря. Ченге, как изглеждаше? Приличаше на пиле. Сложи му 2 топки под носа и ще заприлича на пуйка. А колата? Ами, полицейска кола. Имаше ли номер? Един малък. Да, сещам се. 53-4. Но това е колата на Лоре. Малкият идиот продължава да ни усложнява живота. Двуличното копеле се отметна от уговорката. Накълцай го. Донеси ми 2 уши и опашката му. Това е последният ти шанс, Грин. Разбрах. Ей, Лоре! Здравей, Грин. Тъкмо отивам в участъка. Лут ли си? Падне ли ми в ръцете, ще разбера какво е 738. Ей, Фабиен Пол, знаете ли? Стига преструвки, Венсан Папиньо. За идиоти ли не мислиш? Венсан Папиньо? Я стига! Казвам ви, аз съм Клод Лоре. Ясно? Аз съм Жан Талон. Пол, Фабиен. Полицай съм, също като вас. Разкарай се, Папиньо. Ако това е шега, не е забавно. Не ме оставите. Значи си Ченге, а? О, човече! Всичко е тук. 250 бона, човече. Чудесно. Бонус!
Сега ще си спасиш топките. Така е. Какво има? Какъв е проблемът? Какво ти е? Нищо. Мацката, а? Най-яката мацка, която съм срещал. Жените са беля, човече. Всъщност, тя обича Лоре. Повярвай ми, щом разбере кой си, ще те използва за учебна мишена. Вероятно си прав. Ей, човече, забрави за това. Аз направление Майами. А ти какво ще правиш? Отивам в апартамента на Лоре. Ще си събера нещата. После може да се срещнем в Майами. Партньоре, ти си върхът. Допуснахме грешка. Клод е истинският Клод. За какво говориш? Човекът, който затворихме, е истинският Клод Лоре. Сигурен ли си? Да, проверих отпечатъците му. Клод. Наистина съжалявам. Случват се такива неща. Съжалявам. Да. Виж кой е тук. Кои сте вие? Затваряй си човката и не мърдай. Купонът свърши. Започваш да говориш или? Ще те скалпирам с тъп нож. Какво? Не знам за какво говорите. Бъркате ме с някой. Нека ти кажа нещо. Ако искаш малката ти сърдинка да плува по течението, по-добре ми кажи къде си скрил мангизите. Или ако искаш, мога да те филетирам и да те използвам вместо тоалетна хартия. Казвам ти, че грешиш, глупако. Свързахте се с Клод Лоре. Оставете съобщение. Карлота или Мариус, вдигнете телефона. Ало, кой се обажда? Човекът с парите. Ако ги искате, пуснете Лоре. Виж, не знам кой си, но нямам настроение за игрички. Ако искаш да видиш приятелчето си цяло, най-добре незабавно ми донеси мангизите. Ама че работа. Имам само половината пари. Тогава ще получиш половин приятел. Другата половина на консерви. Дай ми време да намеря останалото. Слушай, глупако, ще ти дам едно пломбе. Нито минута повече. Какво е план Б, по дяволите? Вече са 59 минути. Добре, ще бъда там. 59. Защо? Кой беше? Нямам представа. Партньорът ти? Нямам никаква представа. Какво става? Проблем. Карлота и Мариус ще убият Лоре, ако не им дам парите. Много кофти. Какво ти пука? Не може да го оставим да умре. Трябва да направим нещо. Човече, не му дължим нищичко. Аз му дължа. Тази седмица, докато бях ченгей, хората ме уважаваха. Имах чувството, че не съм толкова голям неудачник. За пръв път в живота си се почувствах като един от добрите. Ето какво ми даде Лоре. Има нещо, което не разбираш. Ако Карлота и Мариус те видят, ще ти пуснат куршум. Бам! Толкова е просто. Ще рискувам. Аз обаче не. Прави каквото искаш с твоите пари, твое право е. Но моята половина, аз съм си ги заслужил. Те са мои. Хайде. Ти си луд. Дай ми парите. Плашиш ме с пистолет. Не мога да повярвам, че го правиш на мен. Виж, обичам те като брат. Но ако не ми дадеш парите, нямам избор. Не мога да повярвам, че ми го причиняваш. Дай ми парите. Стреляй. Хайде, стреляй, човече. Ако те стиска. Стреляй. Мамка му. Мамка му. Мамка му! Стига, човече. Мамка му. Аз съм ти длъжник.
Добре, може да вземеш парите. 250 бона. Не. Няма да съжаляваш, дай ми го. Не ми го причинявай, човече. Майка ми те е хранила. Това е откачено. Благодаря. Мамка му! Не пипай това. И какво е толкова специалното, а? Подписана е от Тайгър Удс. Сериозно? Тайгър Удс. Не! Получих в канавката. Не стреляй! Аз съм. Другият. Двойникът. Мамка му, шефке, май трябва да спра пиячката. Сигурно, какво? Халюцинирам. Класика. Близнаци. Докато единият го играе доброто ченге, другият живее главно от кражби. Възможностите са безкрайни. Впечатлена съм. Ние не сме братя. Той няма нищо общо с това. На глупачка ли ви приличам? Мариус, взимай чантата и пистолета му и преброй парите. Искам да съм сигурна, че всички са тук. Да ти помогна. Съжалявам за всичко това. Имам план. Това какво е? Понички. Реших, че може да сте гладни. Не ме разсмивай, устните ми са напукани. Предупреждавам те. Дребен досадник. Писна ми от твоите глупости. Ще ти клъцна канчето. Какво казва по дяволите? Че ще те разреже на парчета. По-добре, побързай, защото ченгетата са на път. Къде са ми парите? Мога да ви заведа при тях, но той остава тук. Удорите ти ме умориха. Гледай го добре, Мариус. Само да мръдне и ще закърви, като прасе преди Коледа. Тук са всички. Този път няма понички. Какво искате сега? Взехте си парите. Оставаш с нас в случай, че... Кучи син! Мислиш ли си, че никога няма да ме видиш отново, а? Венсан Папиньо? Венсан Папиньо? Съжалявам, Луси, не исках да те нараня. Арестуван си. Съжалявам. Трябва да платя гражданския си дълг. Никъде няма да отиваш. А ти, сладурче, пусни пистолета. Пусни патлака и се отдръпни. Достатъчно, качвай се в колата. Няма. Качвай се или ще те натъпче с улова. Така и така ще ме убиеш. Лош късмет, Лоре. Няма да имаш втори шанс. Хайде, качвай се. Мамка му. Боже! Не ме докосвай! По дяволите. Добре, ето ме. Тя не ти е направила нищо. Пусни я. После прави с мен каквото искаш. Става ли? Знам, че не трябва да е хабя, но вярвам в разкаянието. Затова искам да видя. Много кръв. За да съм сигурен, че боли. Не! Отвори си големите сини очи, сладури, и гледай как късметът ти отлита. Казах ти да не пипаш топката ми, малоумнико. Спокойно. Спокойно. Благодаря.
Полицай Клод Лоре? Много смешно. Това е от всички в участъка. За това, че защити партньора си. Благодаря. Искам да ти благодаря, че си такъв, че хората ти се възхищават. Чувството сигурно е страхотно. Да, така е, да. Слушай, може ли в съда да кажеш, че дълбоко в себе си съм добър човек, така че съдията да не бъде прекалено строг с мен? Прочети картичката. Всички обвинения са отпаднали. Това е най-малкото, което можем да направим за някой, който е предотвратил създаването на наркомрежа и е помогнал за разкриването на убиецът на Ив. Ив? Да. Направиха балистична експертиза на пистолета на Грин. С него е бил убит Ив. Благодаря. Не знам какво да кажа. Забрави. Как е Луси? Върна се на работа. Сигурен съм, че не знае какво да прави след всичко станало. Нито пък аз. Помоли ме да ти върна това. Мислех, че съм го загубил с твоите камъни по твоята глава. Представи си мебелите. Може ли да погледна? Това е снимка с майка ми, когато съм бил бебе. По-късно ще говорим за това. Трябва да се връщам на работа. Имаме много за наваксване. Май така. Моят часовник ли? Забрави. Между другото, какво стана с парите? Какви пари? Половината милион, с които искаше да ме спасиш. Бяха в колата на Карло. Защо? Изчезнаха. Как се казва бебето? Чакай малко. Чух, че си ходил да видиш Венсан. Как е? Ще излезе след няколко дни. Мисля, че се измъкна твърде лесно. Венсан не е тип, който можеш да представиш на баща си. Но изглежда много те интересува. И? Може би човек, който те е убедил, че не мразя жените, не е толкова лош, колкото мислиш. Току-що открих, че ми е брат. Това променя нещата за мен. Приятен ден. Благодаря, госпожице. Ще ми помогнете ли да си вържа обувката? Да ти измия задника с гъба, искаш ли? Дюдо, не. Не е приятно, когато приятелят ти насочи пистолет в лицето, нали? Не. Не. Къде са ми паричките? Ти ми ги даде. Точно така и сега. Си ги искам обратно. Къде са ми парите? Не знам. Изчезнаха. Мислиш ли, че можеш да ги намериш?
Не мога да ги намеря. Мислиш, че ще те пусна да си ходиш с половин милион? Да не ме мислиш за глупак. Проследихте до апартамента на Лоре. Видях всичко. Има по-добри начини да покажеш на момиче, че го харесваш, от това да поемеш куршум, насочен към нея. Трябваше да си го научил досега. Благодаря. Не искам благодарности. Никакви благодарности дължа ти услуга и ще ти платя в пълен размер. Пълен. Ясно ли? Да, ясно. Благодаря. Задръж рестото, чудесно. Боб. Аз съм Венсан. Венсан, ти ли си? Да. И още си жив. Бях сигурен, че Карлота и нейният помияр са те очистили. Да, но се измъкнах. Чух, че ти не си успял. Трябва да слагам лед няколко седмици. Проклетници. Държат ги в книжна торбичка. Дано се оправиш скоро. Дано. Ау, боли. Бедният. Кълна се, полицай, това не е мое. Ще трябва да го изясним в участъка. Ще ти кажа всичко, което искаш да знаеш. Добре. Кой си ти? Мисля, че видя кой мога да бъда. Какво? Полицай? Не. Не, аз съм нормален човек, влюбен. В теб. И ще направя всичко, за да те накарам и ти да се влюбиш в мен. Това вярно ли е? Да, вярно е. Заклела съм се да спазвам закона. Знам. Не е толкова лесно. Знам. Ей. Ако някога те видя да правиш нещо, дори да плюеш на тротуара, ще те вкарам в затвора и ще изхвърля ключа. Така да бъде. Съгласен съм. Хайде, ще те закарам. Може да се качиш. Къде? Отпред, до мен. Шефке, каква е храната в затвора? Стига си ме наричал шефка. Както кажеш. Мариус, от 20 години си тук, говориш като в Квебек. Никога, шефке, никога не говоря както в Квебек. Никога. Заклевам се и плюя. Да. Може ли да плюе? О, гаражна разпродажба. Може да е таванна разпродажба. Шефке, рисуваният клоун. Какво? Не е ли нашият? Хей, спрете колата. Спрете гнъсната кола. Как ли пък не? И тук казваме гнусна, а не гнъсна. О, я върви под дяволите. Съгласи се, че френският е прекрасен език. Филмът е обработен в Андарта Студио. Преводач Мариана Добрева. Тон режисьор Станислав Донев. Ролите озвучиха артистите Яна Огнянова, Николай Пърлев, Кристиян Фоков, Емил Емилов.